Здравейте, пичове, аз се казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей и ние си ринем, както виждате, зимата настана. Тя настана още в миналата серия, обаче нямаше сняг, а сега има сняг. Взех си тук някакво гребо, нали така? И си риним сняг, от кога съм меракли да направя серия зимно време. Я, пази се, младежо. Малко те гадно се паркира трактора, ама. Къде искаш? Ти къде ще го... Не знам. Да, виж, от тук само направо е там в края. Добре. Малко се разпере, сигурно. Нищо. Айде. Дигаш ли си ремаркето навара? Не, не съм го дигнал. Просто подскачах от къде да сидам. Айде, готово. Е, защо се връща снега? А, Тео. Не знам. Гледай го е! Аха. Добре, направихме се една явица машини. Е, аз прива. Зимата настана! Прива. Спря го е. Чакай, забива. Спри. Що бе? Това... Какво правиш? Не мога да се целям с топки. Не, топа не мой. Извиним. Е, я го виж ти. Ще ти изрина аз. Ех, майко. Яко зимата настана. Бягай, бе. Много интересно. Ще къде? Къде го фърля? Ти ще кажеш. Не, тук ще го оставам. Края тук. Много интересно. Ние мислихме по принцип да правим храна за кравите, нали така? Обаче се получи така, че настана зима. Тя отдавна си настана. Въпросът е, че сега има сняг. И много интересно. Много, много. Опа, извинай. Абе, Тео, как се сипва, бе? Виж, не ми остава сипва. Ми, то така ще си остава леко. Е, виж, гледай. Това е вица ми направи. Малко баянто. Не. Няма нищо, няма да се изриним тука. Това клипче ще бъде кратко. Понеже не знам какво трябва да правим. Просто бяхме ръкли да запиша кратко видео. Зимно време, виж как дръвки трактора, направо пръска. Теодоси! Теодоси!
тунингова на Raptor. От тунинг фирма Hennessy. Добре, аз идвам. И какво каза да правя? Не, ми мога да отваряш ремаркет, защото като гледам... Ама то това не мога да се отваря с него. Еми ето ти го е тук това. Знам. Чакай да откачате. Чакай да откачате. Ети то това на Америка е да го оставиш. Оригинален съм. Дали знаеш? Не се и съмнявам. Да, тук го зафърлим. Айде, махай се от главата ми. Бягай. Бягай бързо. Или... Типа на Америка да я си спреш BMW-то. Шофьорно BMW съм и... Добре, каза да... Каза... да твара това. Състезател. Кое каза да твара? Ремаркентито. Добре. Що не иска? Ти ще кажеш, що не иска. Чая, че той много врати гуми, много мощност има. Малко не мога вида, какво ще отваря. Как беше оня клип, бе? Кой клип? Проданица, беше панчаре, бе. Абе, не мой да ми зави трактора, бе. Да ти остай, той ами интернетите ни два двамата сега в момента, заради този... Трагедия. Ой, аз две ги натоварих, бе. Добре. А защо не мога да ги взема? Бе, защото са и настрани. Аха. Демек трябва да в друга посока. По-прав трябва да си, бе. Добре. Като пораснеш, как ще оцелиш пътката, не знам. Майко! И ти ще го... Той за компилация. Оригинален. Не се и съмнявам. Просто си не натигнал. Аз не мога едно да натваря, да ма кара да... Ами аз тук кажи и две си напанал. Аз затваря ли още едно пикап? Ами пробай да. Ако успее да влезеш е доста по-добре. И аз и добри да съм да. Две ги натваря и наследа. Готово! Веднъж! Готово! Колега от мене! Готово! Сложих ми тука. А! Върза ли се? Стана ли? Добре. Еми... И още три ни останах. Още три ни останах. Еми три, които са за тука. Пах само толкова ли, човек? Смисъл? Пах само 7. Малко, чакай да се махна те. Малко... Не, чачо, то ми забива. Малко ли ти? Ми ние да направим, колко пари ще направим? Чакай, ще взема тук. Добре, ти вземи това. Чакай само да се смъкне. Айде, готово. Какво? Чакай. Давай. Как ги твариш ти? Аха. Еми, то това е проблем. Какво? Какво викаш? Какво викаш ти? Майко, в тази серия си просто уникален. Пак чапа толкова да си покажеш простащината, не съм го очаквал. Що? Ай, ти той там Америка я го сложиш. Трябваш по-към края, тия сега ще ги вкарам. Дай да го махам, чакай, ще го махам. Трябва да има. Чай, забива, ще се босна някъде, чакай. За интернета, нали? Да. Аз нямам проблем. Мисля да бъдам, ако трябва да съм честен те. Мисля, ти ще отхостваш. Да. Гени, не знаеш, преди като аз хостах, на мен не ми забиваш. А, на мен ми забиваше, да. Давай ти си. Я даваш това назад, ако не? Ще дам. Може, мерси. Ти чуе, като виждате, ти правим си кратка серия, кефим се на Макс, като ди чурдам. Господ, здраве да ти дава. И това ще ако и да видиш. Та. Си слагаме, подготвяме се да си продаваме вълната, ще видим кога най-скъпо се продава. Изринахме малко сняг. Та беше хубаво сега да си направим храната по принцип в тази серия. Ама, няма нищо. Ще е хубаво, ама... Като реших да направя серия зимно време,
Надявам се да не ми се сърдите. Ами тъй де. Готово. Тео, изкара го. Ай, бутай го, бутни го. А така. Опа, айде. Айде, готово. Готово. Къде искаш да го карам? Е, добри сме. Къде искаш да го карам? Още няма го караме никъде. Да, да, ма да го преместо от тук, няма да преч. Чакай. А, няма го караш с хикса, е, ще маха. Чакай, искам да пробвам хикса. А, аз го качах. Добре, добре. Ии, дай, дай, върти го ви. Мале, мале не може да бие. Ужас. Ужас, не върх ето. Виждам, ти гледай да не се обърнеш. Гледам ръхето кога. Е, чакай, че съм усъл. Чакай, че се върта. Ай, бъде го карай къде, че го караш. Аз но ние още няма продаваме, за кого го карам? Знам, просто го служи някъде, дех няма да ни пречи. Върви го паркирай някъде, брат. Че, тъй голям кефто я ли, добре? Искаш да праш? Не, върви. Върви, просто го паркирай. Аз достатъчно се дръзвам тук, аз като бенгер. Не мога го контролирам. Ма нямаше мърка, кое да те дърпа. Да, нямам. Ще ти купа, не се преценяй. Ай, върви го, остави, стига си кефил как малките деца. Аз ще налия вода на патките. Че патки ли нямаме патки, бе? На овцето няма значение. И овце нямаме! Е, това какво е, бе? Това са диви животни. Майко го... Добре, няма значение. Кокошките имат ли храна? Абе, Теодоси, кокошките имат ли храна? Имат храна. Да. Предложи нещо да направим. Спри тази музика, брат! Да си, муди. Направо ми изтроли ми видеото. Направо ми изтроли. При цялото време са някакви простоти. Майко, майко, майко. Кажи, какво да правим? Ами, то храната, ама в тоз сняг. Дайде бе, купуй. Ебо, виж тия тук как сме го ставили, ще оригинално. Купуй да направим нещо Шкадърво. Друго, чуваш ли? Е, тук направо това за тъмнел на клипа и там туда да хикшица да се обадила. Голяма работа. Чуваш ли, купувай. Какво да купа? Купуй бе, тя, купи храна. Храна за кого? За храна. Ама, че се прави? Не знам, че се прави, възикам се. Добре. Показахме зимната обстановка. Изкефихме се. Поиграхме си една излишна серийка машини. А, е. Кажи. Ще прекъсна за малко, не? Прекъсни. Има... What the fuck? Какво има, господин Пес? Нали знае? Виж, ето такова. Пале? Не, пък, как си казва. Абе, както и да е. Такова също, обаче с сол за път. За снега. Искаш да пробваме? Е, толкова да пробваме, то няма стане нищо. Дали? Не е набъбило чак толкова сняг според мен. Абе, има си сняг. Кажи да пробваме нещо друго, иначе приключвам видеото. Еми... Ти ще бъде кратко видеомашини. Искате ти серийки, ще ви правя серийки. Дори ви... Без интерес. Просто показвам, че това е първия клип на Farming Simulator, в който има сняг. И последния. Да, и последния. Добре. Пичуя, абонирайте се, харесвайте, споделяйте и коментирайте. И до следващата серия. Чао, чао. Кажи чао, чао, бе. Ой. Чао, чао, момчета и момичета.